Да, добър ден, деца. Добър ден, деца! Днес, днес ще говорим как да бъдеш Кирила. или жена. Как да бъдеш момиче. Щастливо момиче, бе. С помощта на Always. Превърски. Всеки един мъж. Така. Слушай ме. Заблудено, Магари. откачено. Магари, почвай. Как да си щастлива на пубертета? Малко по-напред. Искаш да се изселя от леглото. Пубертетът представлява серия от промени за твоето тяло, разтейки всички твои приятелки също ще преминат през него. Как да има пубертет? Той може да се звучи странно, защото е много пубертет. Колкото... Но колкото повече знаеш за него, толкова по-спокойно ще го приемеш. Но колкото повече знаеш за него, толкова по-спокойно ще го приемеш. Това ръководство ще ти помогне да се запознаеш с него по-конкретно. Ще ти разкаже какви промени да очакваш и ще ти помогне да ги ще ти помогне да се подготвиш за това, което предстои, така че да се сигурно в себе си. Ще ти даде полезни съвети и отговори на много въпроси, които момичетата се задават. Разговорите за пубертета помагат. Може да си изглежда неловко, това е Кари! Това е нормално. Това е нормално. Да. Нормално е, че си има! Говоря. Говоря и ме гледай. Чуваш ли? Гледай в очите. Ще те изкорби. Така. Продължавам. Смола! Чакай, къде беше това? Почуваш някъде. Разговорите за пубертета помагат. Може да се изглежда неловко, но това е нормално. Но те ще ти помогнат да се почувстваш спокойно. Кари! В себе си. Ето няколко полезни. Сигурна в себе си бъди винаги. Сигурна, аз съм сигурен. Зависи какво криеш в гастите. Или пращите. Такова или такова. Носи тъпа. Чегон са. Помоли майка си или по-голямата си сестра да говорят на въпросите. Или баба си, и тя жена, може комшийката, съседката, или комшията. Да, ма не. Може да питате някой човек от улицата, каква сте си, говори за пубертета, като ти казвам, говори ми. Може да хванете всяко женско същество. Всяко женско. Тя е женско същество. Може и да питате. Качи. Ето я, айде я. И вие можете да питате. Айде да я. Не ми се премега за сега. Те също са преминали през този период, така че техният опит може да ти е от полза. Ако ти е трудно да питаш някой на 4 очи. 4, аз съм 4 очи. 1, 2, 3, 4 очи, вече мога да се говоря и сама. Да. Напиши въпросите си на бележка. Кажи с Богом, аз умирам от пубертета. Това е... Ма те или пише? Да бе, ето. Напиши въпросите си на бележка. И къде пише с Богом, аз умирам от пубертета? Ето, добре. Си наред. Да. Страница номер 2. Държа. Първо да прочетем. Съдържание. Няма какво да снимаш сега. Сега гледам да не блъскам. Съдържание. Не е лятна ваканция, но като едно голямо пътуване. Там, откъдето всичко започва, месечният ти цикъл, отпразнува го... Мисля, че е съдържанието. Къде му снимаш човек? Не е лятна ваканция, но е като едно голямо пътуване. По време на пубертета ще почувстваш промени в своето тяло. Кожа, коса, дори носи.
Емоции. Понякога може да ти изглежда като диво препускане. Като болността, всякакви твъжно. Бобедо. Орунген. Но шансовете да харесаш крайния резултат на голи... Но шансовете да харесаш крайния резултат са големи. Ще бъдеш отново себе си, но в пораснал вариант. Един, два варианта. Малък и голям. Там ли съм вече? Стигнахме. Победата обикновено започва между 8 и 13 годишна възраст. И продължава няколко години. Но всяко момиче е различно. Хипофизните жлези... Виж къде си имаш? Имам те. Оф, аз знам малко спомена. Хипофизните жлези на някои момичета са нетърпеливи. Други изчакват и се развиват постепенно. Важното е, че своята хипофизна жлеза ще обяви старт на пубертета и тогава, когато тялото е готово. Бъй! Стресах се! Малко, да. Е готово. Месечният цикъл. Събитието в пубертета, за което момичетата искат да знаят най-много. Месечният цикъл е най-голямата промяна, която ще изпиташ. Какво е месечен цикъл? Кога започва? Какво правиш, когато дойде? Всичко е наред. Всички тези промени няма да станат за една нощ. Някои от тях може да се случи, други се случват бавно в продължение на няколко години. Много. Много и... Това беше ли скрита реклама малко? Много голяма реклама правят майче. Там, където всичко започва. Пубертетът се активира от жлезата. Разположена под средната част на мозъка. Твоята жлеза подава сигнал на други две жлези, яйчниците, като им казва да произведат специален химикал, хормонът естроген. Естрогенът е основният женски хормон, който дава импулс на повечето промени, които ще видиш и почувстваш. Момчетата произвеждат друг хормон, Да не лъж? Тестостерон, който води до промени при тях, гърдите и сечените. До промени при тях гърдите и сечените. При мъжете. Промените при тях. И си други за ти вече могат да има по-това. Гърдите и сечените. Двете са с различни форми и размери. Така е една форма. Между другото, едната цицка се казва Пенка, другата как се казва? Тук моите как бяха много. Не знам, цицка една цицка две. Добре. Когато гърдите ти се развият, носенето на сечение осигурява опора и покритие, чрез които можеш да се почувстваш удобно. Освен това има сечение толкова различни забавни цветове и форми, така че винаги можеш да намериш тези, които съответстват на личния стил. Просто виж дали ти стават. Търсене на размера сечение. Много магазини, в които се продават сечения, имат експерти, които могат да ти кажат кой е точният размер за теб, като ти вземат мярка. Не благодаря. Или можеш да се довериш това да направи твоята приятелка, майка ти, леля ти или друг близък човек. Кумшиката. Аз съм наред. Нищо, аз искам. Айде! Нещата ще започват да се развиват за теб. Ще разбереш кога си навлязат в пубертета. Когато пораснеш по-висока и това при мен едва и скоро ще стане. Тя е 1,54. Аз знам, че ми казваш на мен 54, пък да ги казвам, какво друго ми казваш. Че има 20 ли? Не. Защото страх ме да не се изтърся.
по-висока и започваш да придобиваш по-женствени форми. Ханжът ти ще стане по-широк, а гърдите ще започнат да растат. Ако си свикнеш в новите форми и размери, може да си чувстваш малко неловко. Съвсем естествено ще повишиш и теглото си. Всъщност много много от момичета стават малко по-едри от момчетата през първите години от пубертета. Докато растат, всички момичета увеличават мазнините в тялото си. Ако си храниш редовно, ако се храниш правилно, искам да кажа, и спортуваш, Това е част от пубертета. става с тъй за 3 път за един час. Абе, да. На Богомил Бонев Става или стрили, става ли? Ай, продължай, бе. Добре. Да разкръстим тук. Давай, че. Всъщност много от нещата стават малко по-едри. Че го четах, бе. Всъщност много от четах българска, ми кажа, съм разсеяна. Някой звяр ме откраднал. Да, наистина го следа с българска езика, както в някаква приказка, някакъв звяр, той е бил откраднал момичето, той е съседи. И някакъв че наистина, те ми викат, че съм била че звяр ме откраднал съседи. Може. Докато растат всички момичета увеличават. Айде, че! Правилно и спортуваш теглото си, ще бъдат нормални здравословни граници. Какво ще наблюдаваш по пътя? Почва стресна. Само някакво черно нещо, докато изопода. Браво. Ето един бърз преглед на основните физически промени снимай мене, пред които ще преминеш. Мога да стане. Добре. За тях може да научиш повече по-нататък с ръководството. Цялото си ще порасне на височина и ще стане по-широко. Гърдите ще започнат да растат. Кожата си може да стане по-мазна и да се появят пъпки. Естествено как? Знам! Косата си може да стане по-мазна. Естествено как? Знам! Тялото си започне да се изпотява повече и можеш да развиеш телесни мелодии. Вей, ужас! Ще миришиш като лайно. Чухте ли? Ще развиеш окръсняване под личности и Половите. личности и в пубисната област. По-бисната, бе. Пубисната. По-бисната. Да. Бе. Предстои да изпиташ първия си месечен цикъл. По-нататък в тази висока ще се намериш много съвети за това как да се поддържаш красива и да се чувстваш страхотно. Затова продължават продължителните изразвитие. Твоят месечен цикъл. Празнува и го с водошеве. Получава ли така? Така се ли? Я чакай да снимам майчениците. Яйчениците. Това е яйчениците. Хау, бе! Секси е, не знам. Айде спе една песен. Чака и сега говорим да чуем. Сега съм ги правила аз. Да. Аз съм ги правила. Тя ги прави. You gonna die. You gonna die. Колунджа. Ще умреш. Да научиш?